Най-голямо нетърпение вече чакаме да дойде новата ни стока. С много любов сме я избирали. Сега ще ви направим изненада какво има вътре. Аре, Вано, че отваря. Дай да видим сега в действителност какво са ни пратили. Дали грънци са ни пратили? Браво! Ето ги и грънците. Делви и вази сакси от глина. Теракота и фаянс. За сега изглежда добре. За сега няма щупени. След малко ще ви покажем другите.